пешеходни пътеки ще има. В понеделник, 16-ти, консорциум ДИН, фирмата изпълнител на реконструкцията на булевард Панония, ще започне сигнализацията и маркировката на булеварда, като отново ще бъде начертана маркировката, ще бъдат поставени съответните знаци, ще бъдат сложени светлоотразителни капси, така че кръговите движения, които са част от този булевард, ще бъдат взети всички необходими мерки за безопасното преминаване на граждани и автомобили и, разбира се, те ще бъдат правилно регулирани. Разбира се, всеки един от нас е наясно с правилника за движение по пътищата и каква е разрешената скорост в населените места, или поне така би трябвало да бъде. Община Видин ще изготви писмо до районното полицейско управление по ваш сигнал, с което ще уведоми за необходимостта от изричен допълнителен контрол на посочените места, но аз съм убеден, че когато новата маркировка и сигнализация влезе в действие и в сила, тогава нещата ще бъдат ясни и няма да има този хаос, който в момента се създава в момент на строеж.